Барем се еднаш обрни, Мари, очите да те погледна. Очите да те погледна, Мари, очите между неждите. Чисти да пода надолу, Мари, древен добитък да сбирам. Древен добитък обени, Мари, още по-древен шилета. Първолка на му домаше, Мари, любе Димитре, Димитре. Като ги любе събереш, а вредеше хие грех заградиш. Мари, вълкано, Марияше хие грех заградя. Ей, грех любеле кошара, Мари, вашите равни горове. Я кажи, Калино, кой беше снощи у вази? Кой беше снощи у вази? И си на гайда свиреше. Байне бате, Иване, ни снощи гости имахме. Моето първо любове, той си на гайда свиреше. Гайда му свири, говори, знаеш ли, любе, помниш ли, кога се двама любехме, пък не вземахме. Чудесни изпълнени, аплодисменти. Фолклорна група Надежда от град Средец. Техният символ ще бъде поставен тук, ще го видите след малко. Благодарим ви, момичета, пеете невероятно. Искате ли още аплодисменти? Кой ли не иска? Вие ги заслужавате! Браво!